За седма поредна година България участва в едно от най-големите технологични състезания за решаване на световните предизвикателства чрез отворен код NASA Space Ups Challenge. 48-часовия хакатон се проведе на 19 и 20 октомври, организиран от програмата за иновации към Американската космическа агенция NASA. Момичета, NASA. Тук ще дотим космонавти при нас. Виж, какво става? И гости кана вече аз. Кана марсианци от Юпитер, от Сатурн. Вие говорите на един език и си се забавлявате. Еми... Кога? След полунощ ли започвам? Целият разговор ще ни бъде... Кой е разбрал, разбрал. Така, продължавам още, защото текстът е много специфичен. В организационния екип на NASA Space Ups Challenge 2019 България участва с представители на академичната общност, бизнеса, неправителствени организации и студенти-доброволци. От първото българско участие в NASA се включиха близо 800 участници с над 180 иновативни проекта. Уха! От София, победителите, които продължават на глобалните финали, са два отбора. И те сега тук ще ми дойдат на гости. Това са Михаил Гиргинов, Нети Цветкова, Мартин Йорданов, Георги Любенов и Виктор Велев. Тия няма да дойдат, тия са 11-ти клас, те вече спят. И Евгений Димов, Борис Миленов и Борис... всъщност Борис Миленов, това са 12-ти клас. Абе сега ще разберем кой ще дойде, защото стана голям качамак. Така, също и Милена Крумова, която е организатора на това състезание. Въобще, поканил съм ви умовете на България. Представям ви участниците от Технологично училище електронни системи към Техническия университет! Заповядайте! Банда! Вижте, не мога да решат. Заповядайте, здравей, Милена. Заповядайте. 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 Като директор на училище се чувствам. По ума ги посрещам, по дрехите ги изпращам. Или обратно беше? Аз запитам, влизам ли в ролята на марсианец? Естествено, как? Браво, момчета, момичета, Милена. Страхотни сте, умовете на България. Невероятно предизвикателство. 48-часов маратон. Как оцеляхте, бе? Как просто... Милена, ти ли ще ни кажеш като организатор в началото? Какво беше това чудо? 48-часов маратон. Всъщност, това е едно много интересно състезание, което така поставя висока летва сред българските участници. Много е любопитно да се наблюдава ентусиазма на всички, които разработват решения и в същото време се опитват да решат глобални проблеми, които засягат живота на планетата Земя и космоса. Така че високо предизвикателство и мисля, че те ще разкажат по-подробно за техните разработки и да им стискаме палци на глобалните финали. Сега, тук кой отбор е при мен? Защото отбор TGR или L Sisers? По два не знам правилно ли го произнесех. L Sisers. L Sisers. Какво означава това? Ами, понеже на английски училището ни се съкращава до L Sis, и оттам идва съществителното L Sir. И понеже ние сме много, оттам идва L Sisers. Много сте, множество. Добре, от кой да започна? Как се казваш ти? Борис Анджев. Борис. Добре, а ти? Евгений Димов с нас. Евгений Димов. Михаил Гергилов. Михаил. И вие сте? Ми, представете ме като Нети. Нети, добре, Нети. От дамите ли да започнем? Айде, дамите. Айде, от така ще вървим. Дамите, разказвайте. Аз имам така горе-долу темите. Те са по 5 теми. И по 5 ли работихте или всеки си работеше по индивидуална тема? Ами... Океани, Луна, планетите около нас, космическо пространство и живот на нашата планета. Тъй като цяло идеята беше, от всичките тези теми, те са разделени и на подтеми. И ние трябваше да си изберем една от тези подтеми и да работим по нея. По коя тема работихте вие? Ами, така наречената Chasers of the Lost Data. Идеята на тази тема е чрез изкуствен интелект да има възможност да се възстановят данни, които са изгубени от миналото, на база на вече съществуващи данни от настоящето. Аз нищо не разбрах. Ама аз дадах думата на дамата. Ей, горели сме ментал джени ние, мъжете. Ама аз с тази дълга коса не минавам ли за дама? Може. Добре. И какво направихте? Ами, реално погледнато, ние възприехме малко по-абстрактно това да възстановим загубени данни. Като решихме, че снимките,
В снимките също се съдържат много данни, обаче когато резолюцията е лоша, много, много информация е изгубена. Затова решихме да направим AI, който да на един вид да прави резолюцията на снимката по-добра, да я подобрява. Може би да уточните AI, да. Че Artificial Intelligence, изкуствен интелект, и малко по-подробно да разкажете на... Да, давайте. Ето, заповядай. Да. Ти ли ще говориш сега? Ами, мога и аз да говоря. Аз съм... Трябва ти кажа, че баба Пенка от Червен бряг нищо не разбра. Дайте сега, дайте да видим какво ще спас... как ще спасявате земята. Баба Пенка стил. Да. Баба Пенка стил. Давай. Ами, ние сме отбили отбор, ние сме работили по същата тема, но сме приели малко по-различен подход. Имахме една база от данни, представена ни от НАСА, която е за свлачища по света, кога се случвали, къде се случвали, какво ги е предизвикало. И тя се събира от 2007 до настоящето. И в нея също има пропуски, които ние пак използвахме алгоритми за Voice Artificial Intelligence и машинно самообучение, да възстановим някои от тези пропуски в данните. И също така ние сме го взели тая идея, сме стъпили отгоре върху нея, като тези данни за свлачищата сме ги използвали, за да предскажем евентуално в бъдеще, къде може да има нови свлачища, за да превентивни мерки. А тези данни ги приемат насериозно от нас, нали така? Да. Всъщност всички данни, които се генерират от различните мисии на НАСА, те са основен източник на решения и имат за цел да поощрят хората по целия свят. Тази година участват повече от 200 локации, повече от 75 държави и общия брой на участниците надхвърля 22 000 на цялото земно кълбо. Тоест НАСА генерира данни и казва на хората по света, това са данните, това са проблемите, които трябва да решим ние, имайте принос към решаването им. Така че всички данни са много любопитни, много предизвикателни и човек може да ги използва и в бъдеще. Сега да ни разкажете какво ще се случи при тези глобални финали. Еми, значи основната идея е сега да запишем видео, на което да си представим накратко проекта ни, какво представлява и да го доразвием, като да го представим на глобално ниво един вид. А каква е наградата в крайна сметка, защото нали, че има финали? Те на локално ниво получиха златни медали, сега не ги носят, но на следващото ниво, всъщност във всяка една локация, както в София, Бургас и в Русе, най-добрите две решения продължават на глобалните финали, което означава, че НАСА ще определи от общо около 400 разработени решения най-добрите 25, а от тях след това само 5 ще получат покана да присъстват на събитие на НАСА, което се провежда ежегодно в Орландо, Флорида. И е много ценно събитие за срещата между младите хора, мотивираните и най-вече създаването на мрежа, за да работят и в бъдеще по международни да силни проекти. Да получат покани да работят в НАСА. Браво, това е... Ма ние сме велики умове. Само отиваш... Както Стоичков, като отива в чужбина, нали, става въпрос за спорт, за футбол и като казват Стоичков, нали... Велик, не, аз ще видиш как отивам. Да. По същата логика, като отиваш в Америка и кажеш Джон Атанасов и те, България. Ей, ако не беше Джон, знаеш какви... НАСА, какви 5 лева ще има. Така... Олекотява малко разговора, да? Той е в духа ми. Така. Ние, все пак аз нямам много, този ум. Много се надяваме да разбра темата на разговора. Трябва после да ще те изпитам. Добре. Ти знаеш какъв проект имам аз? Как да кацнем на Луната с дюшек? Олекотено. Но това е много сложно за... Между другото, адмирации за идеята за възстановяване на данните, защото сега с това облачно пространство в общи в един момент... Ако си визуализираме едно дърпане на шалтера, всичката тази информация, която сега се счита за много оригинално, да я съхраняваш в така наречените облачно пространство, ще заминат. А на какъв носител могат да бъдат заложени, така че наистина при някакъв дигитален катаклизъм, те да бъдат съхранени? Стигнахте ли до тази концепция? Или все още на някакви алгоритми, такива, в които да... Ами, честно казвам, в момента проекта ни е още на ниво алгоритъм, т.е. вече имаме съществуващи данни, които да използваме, за да
надградим тази снимка. И рано погледнато, да сме честни, още не сме измислили какво ще правим, ако нямаме. Да, такива. Леле, аз ви спреварих. Виж, аз спа изведнъж шуп и изплюя нещо, където не трябва. Правилно. Да. Заповядай, Милена. Исках да кажа, че често пъти ние се удивляваме от това как е възможно човек да мине извън човешките възприятия. Например, Марс е на 80 000 км от Земята и самата мисъл, нали, че се планират мисии, за да се отиде на Марс на толкова огромно разстояние, е уникално. И всъщност е уникално както те ученици от Техническото училище по информационни системи, как всъщност си поставят такива високи цели и застават да се конкурират с най-добрите от целия свят, защото реално от 22 000 на брой са участниците, само 20, някъде около 20 ще могат да отидат на събитието на НАСА като награда. Страхотно, страхотно. Не, аз не мога да си измервам с вас в разговор, защото вие сте много по-интелигентни от мене. Безспорно е така. Аз не мога сметна 2-2, камо ли да водим някакъв такъв тематичен разговор. Обаче, вчера попаднах на една интересна информация. Може би вие така да я продължите като тема. Квантов компютър успял да сметне задача, която се изчислява за 10 000 години. Ако не знаете, вижте тази информация, защото аз от време се интересувам от тези неща. Означава ли, че може да се използва химични елементи в съхранението на такива бази данни? Тоест, да речеме в някаква платина или друг химичен елемент? Или тук ви... Това за квантовите компютри не е точно химия, ми е по-скоро физично, но на пълна така химична основа има изследвания как може да се пази информация в ДНК. И имаше измервания нещо от сорта на, че в всичката информация, която имам в интернета, може да се запази на ДНК носител, който е с размери на стая, иначе тая информация безбожно. Тоест, това, което гледаме в фантастичните филми, в един момент започва да става реалност. Имаше един филм с Киано Ривз и той, на него му слагаха тук една джаджа в тила, да, в мозъка, нали, да пази база данните на... Да, искаш да кажеш нещо? Не, пардон. Не. Просто им стана смешен на децата. Не, бе, това е много интересно. Да. Какви неща се случват от фантастичните филми и сега ние ставаме светели. Преди колко 4 месеца ли беше на националния празник на Франция? Как се казва това, дето летат като скейтборд? Дрон-борд ли какъв е, да? Дрон. Успя да прекоси Ламанш. Тоест, това сме го гледали едно време в специален доклад с този... забравихме името. Този холивудски актьор. Виж, изкуството тук няма никой. Да. Том Круз. И реално ние ставаме свидетели на такива технологии, които... Добре, а какво друго като проект вие ще развивате за в бъдеще в методическата гимназия? Или нямате... Нямаме планове. Това е сега. Това посока ще развиете нещата, защото сигурно трябва да надграждате за финала вашите концепции, които сега тук с тях участваме. Нашия проблем лично има няколко проблеми, които трябва да изгладим. Какви са те? Или е тайна? Не знам, казвате, кое е тайна? Ми имаме проблеми, в смисъл трябва да ги доизгладим и... Технически са да ги обясняваме. Технически са? Да. Като нямаме никакъв интерфейс, мисля, всичко е само код. Абе, какво представлява този отворен код, бе? Можеш ли да ми обясниш, скъпа моя? Да обясня какво представлява отворен код. Какво е това отворен код? Отворен код означава код, който, в смисъл, има свободен достъп. Хората имат свободен достъп до него. Не е криптиран ли? В смисъл кода не е конфиденциален. Хората го качват в интернет, със сега да може други да го гледат и да си го свалят при тях. Това, да кажем, решението на този проблем или някой друг проект, който е направил някой, да имат опцията да си го свалят при тях този код, за да могат да го разгледат, да разберат как работи или пък да го надградят по свой собствен начин. Колко е дълъг един код? Ами, зависи от... Може ли да е страница? Страница, ние ги броим по редове. Всъщност, софтуерните решения са две групи. Едните са комерциални, такива, които софтуерното решение се продава, а другите са с отворен код. Т.е. всеки може да използва разработения софтуер за целите, които има.
И според софтуерното решение, един код може да е от милиони редове, от милиарди редове. Това са доста тежки софтуерни решения. А, например, при вашите решения, колко е написания код? Ами, около? Примерно при нас самия изкуствен интелект е около 600 реда код излезе. 600 реда. Като не включваме горе единия час, който прекарахме в обучаване на този изкуствен интелект. Защото изкуственият интелект не идва обучен, а ние трябва външно да му кажем, това е вярно, като ти дам тази снимка, искам да ми направиш тази снимка. Ако не, пишеш ти двойка, отиваш пак да се учиш. Абе, трябва ви нема да измислите един отворен, не, ще е затворен код, да спечеля всички пари на света. Много филми гледаш просто. Много филми. Ма на мен всичко ми е филми. Да. И вие сте ми един филм. 3D. Въпросът е, че тези млади хора са един факт, че има бъдеще. Да, адмирации. Можехме да го направим това, до сега сме си го направили за нас. Да. Имам едно питане към вас, защото наистина сте прекрасен пример. Как бихте мотивирали вашите връстници също да се занимават с наука и с подобни проекти? Най-после един умен въпрос във вашето интервю. Какво ви запали вас? Да се захванете с всичко това. Ами, реално, мой интерес към програмирането се запали още малко преди да вляза в ТУЕС, преди началото на 8-ми клас. И от тогава до ден днешен. От сега казвам, програмирането не е лесна работа. Не може просто да седнеш и вече да правиш милионите милионите всеки ден. Първо трябва 2-3 години да погледаш една черна кутия с бял текст, която наричаме. Но не да играеш игри, предполагаме. Или? Игрането на игри не винаги помага. Добре, беше изтърпа тия 3 години, бе. Голям прас. 3 години ще гледам черен екрана малко. После, ако знам, че ще дойдат парите. Е, ако после знаеш, че ще дойдат парите. Е, как бе? Леле, отутре се запарям вкъщи. А не е по-важна мисията, че помагаш на хората? Всеки си интересите си. А на мен някой помогна ли ми? Че аз ще помагам на хората. Аз не съм пасифист. Наречени екипи. Аз съм егоист. Да, ти добре? Си егоист, той ясно. Добре, шегата на страна, страхотни сте. Милена, какво предстои от тук насетне с някои изречения? Сега в рамките на края на тази седмица всички трябва да подготвят много добре професионално разработени видеа, след което до един месец горе-долу, което е края на ноември, НАСА ще определи и ще обяви най-добрите решения 25, които са в дадените категории, най-добро използване на данни, галактически импакт и още други. След като бъдат обявени 25-те най-добри, може би до края на годината, най-късно началото на идната година, ще бъдат обявени глобалните финалисти, които, както споделих, ще получат наградата да пътуват до Орландо, Флорида, в центъра на НАСА. Добре, значи 2020-та, дай Боже да ви видим там, в Орландо, като финалисти. И, абе, от вас зависи бъдещето на Земята. Ей, голям представник, вие сте като гръцки богове. Чувствате ли се като гръцки богове? Така държите планетата Земя в собствените си ръце. Страхотно, нали? И той се замисли. Абе, знам, много малко им трябва. Не, просто не знае как да отговори на това. Не, и аз много просто често. Просто изключително глупав изглежда го във вашето очи. Аз то че ще забележи тази моя самоличност. Бог Михаилис. Михаилис. Добре. Благодаря ви за участието в моето предаване. Да. Не беше много така технологично, но в рамките на това, което можем да ви предоставим като беше място. Вдъхновяващо. Беше вдъхновяващо. Аз се вдъхнових. Аз отутре сядам пред черния екран и чакам и да минат 3 години. Ама все пак имаме... 3 години. Все пак ни покани да разработваме и проект със те. Естествено. Ще правим пари. И така, благодаря ви още веднъж. Благодаря ви. Да, заповядай се. Все пак заключението е, ти разбра ли какво означава отворен код? Не. Сериозно?
Значи отворения код е... Само разбрах, че е отворен. Ами добре, на теб трябва... Да, някакси творчески да ти бъде обяснено. Това е онази дамаджана, която носи и миналия път. От нея може да се сипваме всички, не само ти. Имаме достъп до течността в нея. Ау, това звучи много неприятно. Но това е отворен код. Така си го обясни. Мхм. Добре, ай с един отворен код на нашето предаване. Ще допуснем да влезнат рекламите по Евроком. Отчаяния поглед.